Я сега да видим. Имам супер имба яка идея за конюшна. Просто не мога да си представите колко яка идея за конюшна имам. Това да го правя. Тя хубаво. Абе, не пипай нищо, Кая. Ще обесиш магарето, ще щупа. Не ме чупете, моля ви. Веднъж ме щупиха, не искам повече. Това джами ли е? Джами е, разбира се. Ай, съжалявам, значи. Той джами си работи яко. Не се съмнявам. Джами, знаете ли колко много важни работи прави? Аз, я санувах тая нощ. Как така е тук? Големи проблеми стават, консул. Големи проблеми. Какви проблеми? Еми, Асото иска някакви документи, оправдава безобразното си поведение с неподписването на тези документи, дето се бават. Какви документи? Не, значи трябва да се свика един събор, да се уточни точно какви са му правомощията и задълженията като лорд на Асгард. Прекръстихме замъка на Асгард и мръснещи работи. А нашия замък, как се казва тогава? Е, Валхала? Добре, хайде вече. Държавата да се казва Валхала. Е, не, нали, ние си имаме замък. А, е, няма си име, той е просто замъка на Валхала. Не, идеята беше да е Асгард. Е, он е горе, по-добре да е Асгард. Така си е, добре. И това село тук, което няма да е ново село, ще се казва Хелхайм, ниската земя. Това е магаре. Това е джами. Да, това е джами. Добро муле. А, между другото, и аз не знам наистина какви сме първарно може, феодален лорд. Здрасти. Трябва да се уточнят, точно за това става въпрос. Ами, аз мога да продължа, защото има много неща, които трябва да се коментират. Може малко по-късно този месец да се съберем и да коментираме. Нали, и Рейка дойде, и Линка, и Окари, ако се събуди. Така е. Аз дойдох тук да помогна, защото вече си използвах всичките умения да помогна на Лейф. Той преди това, преди ти да ме питаш, той ми беше дал задача. Покри, ще направиш ли? Подобен на кой? Не, някакъв покрив. Виж, това е и напред покрив. Това е и напред покрив. Този склад тука. Аз не съм много построен, по принцип. Така ли? Затова виках Да, затова виках по принцип цимент, като ми е по-лесно. Няма там много да ги объркам нещата. Доколкото примерно сега ще построя нещо накрая, ще трябва да го прави, не го прави. Компас? Слушам те. На теб има ли нещо, за което трябва да се плаща, че съм тръгнал да раздавам заплати? Ми... Не, честно казано. Не, никакви страдания. Едно момче с дето е с... На някаква 12... Не е заплатена. Дневна. Или аз нещо се бъркам. Какво е? Не е заплатено. Даже и дадоха повече, отколкото на нас, защото е шибано мранкаво. А, да. Какво? На Джиджи е заплатено. Заплатено е и дадоха повече. Кое? А, не. Илинка ти даде. Не. Даде ти. Не, ми е дала повече. Даде ми 100. Мога да ама чакай сега. Ама ти от мен сега ще ще вземеш 100. Не, аз си казвам, че това ми е заплатен, дай ти кажа, че почнем строя къщата. Аз разбрах, че искаш 100. Не. Само на Джиджи ли е заплатено? Не, и на мен е също. Мисля, че на всички. Добре. Аз да попитам това. Ако е заплатен, на мен не ми е заплатен, защото аз вчера бях дошъл с капитан. Не, тази експедиция вчера беше неплатена, тя беше къса. Окей. Няма да си знам. Направихме един експеримент. Качихме се на кораба с 8 човека с 8 коня и отидохме на близкия континент, този западно от нас. И се разделихме на 4 екипа и след това всеки екип се раздели на 2. И имахме копия на картите. И картографирахме много голяма част от континента за ден и половина. Ей така, обиколихме го с конете. Запълнихме всички празни карти. Стана много полезно. Имаме супер нова информация за този континент вече. Къде има реки, къде има планини, къде има... Вулкани, различни биоми, къде започват, къде свършват всякакви планини, отвесни склонове, пустините до къде са, знаем вече реката, че не е река, е проток. Всякакви такива работи. Да, обясниха ми горе-долу нещо за тая карта. Ами, добре, това беше. Добре, дай само да измислим някакъв час. Тук добре почва да изглежда сам. Да, ще трябва Аврора да свика. 21-ви? Ама. Как ви звучи 21-ви ден? Идеално. Да. Окей. Здравейте, удобно ли е? Кой ме търси?
Аз търся всички като те. Ама кой си ти? Джон. А, ти дето делото водихме вчера. Здравей. Точно така. Наминавам през всички да кажа, че се завръщам напълно на работа, в пълна работна способност. Като търговец или като наймен убиец? Като наймен убиец. Значи некой, ако ти даде пари за моята глава, идваш при мен и отвоявам. Проблема е, че най-вероятно ще си мъртъв, като разбереш, че някой ме не е. Ма виж, то ти ще дойдеш, ще преговорим, винаги има келепир, сделка, схема. Ами не, аз оперирам по едностранен начин. Платили ми се работата, се свършва независимо. Ма чакай, това не е много логика, защото ти в крайна сметка си наймен убиец, нали? Идеята е да те наемат. Да, но си изцяло... имам принципи. Принципи. Кой наймен убиец има принципи? Идеята е, че в твой интерес е да изкараш повече пари. Тоест, като дойде някой, като ти даде повече кеш, няма ли повече смисъл да отиеш и да тупнеш това, дето ти е дал повече кеш? Защото в крайна сметка пак ще си свършил работата, само че за повече кеш. Ами не, трябва да има принципи в тази професия, ако няма принципи, всичко е хаос. Honor among thieves. Добре, как мога да си свържа с тебе, ако искам да тупнем някого? Селото най-на изток от острова. Хребета? Хребет. Там съм отседнал сега. Окей. Okay. Като трябва да се има на предвид, че цените варират. Едното задължително нещо в заплащането е една златна ябълка. Остатъка се плаща в тонове злато, като зависи от това кой искаш да бъде заличен. Как определяш? Зависимост от статуса му. 1 до 3 тона е доста малко. Толкова ли струва човешкия живот в днешно време? Ами... Можеш просто да кажеш да. Да. Разбираемо, разбираемо. Добре, примерно Джиджа колко струва? Абе стига бе компас бе! Не бе, питам информативно, да знам. От това, което съм наблюдавал... Какво? Да. От това, което съм наблюдавал, тя служи като ваша дясна ръка, нали така? Глупости. Ами не знам, доста често съм ви виждал заедно. Това е, защото тя е симп, не за друго. Ти какво каза предно мокро направя, компас? Какви позиции взема в Валхала? Квестор и замсенатор. Тони половина. Ефтина работа. Такава си е. Да го духаш. Ще ти се. В интерес на истината Илинка ме пита колко е цената на нейната глава. Нали? Не е случайно това. Закършила го е. Интерес на истината. Полека, че не мога да си свърша работата, ако да свършиш да нещо. Илинка трябва да почне да внимава как говори, защото не си единствения наймен убиец в нашата... Верно ли бе? Да. Да, но съм този, който върши най-добрата работа, така че... Кой друг взима пари за животи? Значи, това между другото, дете го казва, много хубава информация. Дай да Абе, тя не е питала, принципно. Цената на твоята глава. Тя пита за цената на нейната глава. А, на нейната? Аз мисля, че на моята. А, на нейната си? Не. Беше тони половина и тя в началото, но ме накара да размисля малко. Илинка има по-високо баунти от тебе, Джиджи. Боли ме. Дедовия ме боли. Минджагото. Да ме намери тако нещо. Добре, Уик. Чест и удоволствие. До нови срещи. До скоро виждане. Адиос. Каза ми до скоро виждане. Некой ме е поръчал. Това ще бъде интересна... Ама той би трябвало да знае, че мене не мога да ме убие. В смисъл такъв PvP господ като мене ще му е много трудна работата. Макар че ако ме фане в някакъв такъв момент, дет съм неподготвен, може и да му мине номера. Аз тук защо не е завършено? Не трябва ли да има още една ограда да е тук? Къде? Еми, ето виж как. Не, идеята е да има светлинка отгоре. Не, така е по-добре. Ей, направи си го както намериш за добре, бе, Джиджа. Здрасти, Аги. Сега ти го по най-пръстия начин. Тоскан. Яла, не те чувам, много кръщат. Имахме оговорка да се видим в Блаха този ден, 21 ден. Я ми припомни. Защото нещо май съм спал. Не, миналия месец преди... Преди да спите се оговорихме този месец, 21 ден да се видим. Батенца, аз бях много пиян тогава. Не се май тапа. Припомни ми, моля, преди това. Пак бях пиян. Припомни ми, моля, какво сме говорили. Да се видим да говорим за посолствата и за още нещо. Ама тя с консула трябва да го говориш, не с мене. И ние с вас се говорихме. Аз не съм никой. Аз съм само генерал. Аз мога да...
мога да налагам вето на решения, които са взети, но не мога да ти кажа къде да се построи посолството и така нататък. Аз това имах преди. Ние с вас се оговорихме. Къде да е горе-долу. Ма, значи, това трябва да го потвърди консула, разбираш ли? Това ми е мисълта. Ние може да си говорим, може да кажеш капитан Компас, нали, с него обсъждахме, че тук би било подходящо място, близо до посолството на Тунджевица, там където го гледахме. Просто тези решения не са мои. Това се опитвам да ти кажа. Аз съм само генерал. В смисъл и съдя. Генерал и съдя. Вода делата и такова. Имам право на вето, защото съм монарх. Но тези решения не са мои. Това се опитвам да кажа. Значи, можеш колкото искаш да се виждаш с мен, но аз не мога да кажа какво и къде трябва да бъде, разбираш ли? Това е разликата. Добре. Това вече трябва консула да го такова, вие с нея ще си оправите документи, аз от документи нищо не разбирам и така. Добре. И за пътя с нея също се говоря. Този, който бе от ЦАД до СССР. Ела да го видиш. Мисля, че за този път става. Буквално ето за този път става въпрос. Да. Ето това е пътя. Значи виж сега, много е лесно. Виждаш, че тук е само пясък. И нататък до морето е само пясък. Виждаш, че тук е само трева. Да. И нагоре е само трева. Само ето... Може ли да вържа купания тук? Да, естествено. Само ето този ред. Който е и пясък, и трева, това е нивото на пътя, и пътя си е пак стандартния, 5 метра широк, стандартните материали. Добре. Буквално е това. Окей, искахте за да минава през търговските улички? Не, казах, че според мен ще бъде супер яко, ако минава през търговската уличка. Тоест, примерно, както ви е търговската уличка тук, пътя да се допира до нея. Защото аз знам, че имате едно мостче там, близо до житните полета. То е малко мост. Да. Стълбичка ли е нещо такова? Примерно, буквално на мястото на тази стълбичка. И да ви служи като северната дъга на околовръстност. Добре, разбрах. През самата уличка трудно ще мина, защото има сгради. Да, аз това имах предвид. Не. Си мислих, че така искате и за това ще да говоря с вас. Не, как ще бутате сградите? Няма да бутате сградите. Добре, така съм съгласен. Иди да говориш с Аврора, тя е, предполагам, в Валхала. Аз я видях, да. Да знаеш, това пристанище тук се казва Хелхайм. Някога, ако споменем нещо Хелхайм, за тук става въпрос. Ако го запомна, добре. Добре. Не си нося книгата да си запиша, но ще се опитам да го запомна. Докато се прибера в Диеп да си го запиша. Респект, Аги. Капитане? Слушам, Ковалски. Нещо много набързано и много наважно. Аврора наистина планира да подаде оставка. Защо? Не съм сигурен. Каза, че не се занимава повече. Много я напряга тази професия. Напрягаща е, да. Някаква идея кой ще я замени? Предполагам заместника и... Илинка. Точно така. Илинка ще бъде добър консул, съгласен съм. Тия кирики тук за... Това конюшна. Конюшна ще бъде това. Това ще бъде конюшната. Да. И това тук е за кончетата. За кончетата, нали? Точно така. Сега ще видиш как е измисляме. Абе, Нелсън, ти можеш ли да строиш, Нелсън? Ми... Горе-долу. Можеш ли да направиш навес на конюшнята, който да е достатъчно висок, за да могат конете да изкачат от местата си и едновременно с това да е от блок, от материал, в който не можеш да удариш главата си? Не, е слабо, бе. Или стълби, или нещо такова, примерно. Ще го измисляш, се опитам, не знам. Чакни го, моля те, за да видим дали има как да стане. Искам аз да действам по пристанището. Добре. Ето, капитане? Да. Може ли две думи? Слушам. Видяхте ли посолството на Тунджевица? Да. Малко по-голямо го направиха от колкото беше първоначалната идея, но според мен е окей. Не е драма. Според мен трябваше е по-близо до стената. Те решиха да е 15-15 и според мен се получи много по-добре. Не, имам преди да е по-близо до отвеса. Защото има ново място между посолството и отвеса, което не може да се използва. Да, ама пък така рискувахме да тръгне свлачище заради основите. Той е много здрав масив, не е почва. Видяхте ли къде ще е нашето посолство? Ви се показах ли ви го Тунджевица? Не съм ходил. Аз защото с други работи се занимавам в момента. Те искат... Но направя скица, аз съм почнал да работя върху скицата преди да се направи. Добре, добре. Лазар ме пита, аз съм му позволил да работи върху Петровия хан.
Добре, да, видях, че го е съборил, ма... Вече две седмици не става нищо. 14 месеца. Много, много, много ме дразни това. Реално той ми изпрати неговата идея за като скица и аз се одобрих. И той каза, че сам ще го прави. Аз му предложих помощ. Добре, разбирам. Не ми, каквото е и... такова. Още едно нещо искам да питам. Имам няколко идеи как да оптимизираме мисиите, които Аврора дава за квадрат и земя. Директно с нея ли да го говоря? Доколкото разбрах, Аврора иска да подава оставка, така че ще направим събиране днеска на 21-я ден. Ще трябва да дойдеш и предполагам, че оставката е едно от нещата, които обсъждаме. Добре, значи може тогава да предложим. Да, точно така. Най-удачно ще бъде. Поръчали са ме. Кой? Нямам идея. Някой ме е поръчал. На Джон Уик ли? На Джон Уик, да. Дойде да ме пита дали имам някой за поръчване. И накрая ми каза, ще се видим скоро. Ай. Кой и при мен ли да ме пита и да кажа на другите, че пак бил в бизнеса. Аз се седе и го гледам и се чуда дали да му спра бизнеса. Как да му спреш бизнеса? Ами ако си жив, как ще правиш бизнес? И вие сте прави. Тоест, смятате, че Джон Уик е достатъчна опасност, че ние да го тупнем първи, ако го видим? Не мисля, че е чак така опасност, ама е хубаво капитане, да се махнете. Възможно ли е да са мангустите? На. Съмняваме. Смятам, че по-добрия вариант е да го заловим. Да го интерогираме. Няма да се даде без бой. Искате ли да направим клопка? Той ми предложи, ако му закарам книги хубави за тризъбец, които съм хванал за риба, да го търся в зимен хребет. Ако искате, аз мога да хода, аз имам една книга и докато си говоря с него, вие да му скочите в гръб. Ма така, ние не искаме да го убиваме, то е абсолютно безсмислено. Не, да го убиете, ще го хванете. Как ще го хванем? Ще го вържем с въже ли? Еми, не знам колко е силен Джон Уик, но е. Една вечер беше тук във Валхала и ми даде много интересен меч. За меча знам, че е много добър. Има всичко. Всичко? Е, да. Той не е меробиец, нормално е да е екипиран. Макар, че то от всичко единството, което има значение е Sharpness Fire Respect, нищо друго. Меч имаше всичко, аз не знам другите му неща как са. Дори да... Я чакам малко. Тръгна някъде натам. Така ли, видя ли го? Не, да. Според мен изчезна някъде тук. Параноята ли? Не. Имаше супичка, която се таковаше в пространството. Супичка? Да. Летеше си. Летеше си. То може да е точно до нас и да не го виждаме. Не. Аз имам набит поглед за тия работа. Тук е Джон Уик. Здравейте. Здравей. Здравей, Джон Уик. Здравей. Капитане, защо с такава агресия? Каква агресия? А Джон, ти що си с брони? Не, няма проблем, ама... Така по-добре ли? Каква агресия? Има някой невидим тука. Не се май тапа. Имаше летяща супа, се разхождаш. Ти ли беш? Летяща супа? Да. Какво трябва да значи летяща супа? Буквално имаше супа, която се рееше във въздуха. И се движеше, и излизаха балончета около нея. И казвате, че не сте го виждали, така ли? Кое не сме виждали? Каквото и да е било, просто сте виждали балончета. И летяща супа. Летяща супа, да. Това е доста интересно. Наистина. Джон, опасявам се, че някой ме е поръчал на теб. Така. И мисля, че ти си бил невидим току-що. Аз мога да ставам невидим, това е точно така. Да, знам, че можеш да станеш невидим. Точно за това подозирам теб, защото ти ми показа, че можеш да станеш невидим. Но според теб най-разумното нещо ли е да те нападна, докато има 20 човека около тебе? Не, в никакъв случай, но мисля, че си дошъл до... Придобиеш информация. Ако нещо те интересува, питай. Не. Просто минавам село на село и искам да видя дали някой има нещо да поръча. Интересно ми е, кой... Едно малко кола за мене. Кола? И едни малки картофчи, ако може. Аз искам един хамбургер. Да поръча нещо. Макдоналдс. Рей, какво е хамбургер? Е, Макдоналдс, бро. Хамбургер? Има хамбургери в пекарната? Не си ли ял хамбургер? Не.
сериозно. Джон, смутени сме. Смутени сме от професията ти. Ами, аз правя това, което вие правите, но за пари. Чакай, ние какво правим? Строим цивилизация. Дълбоко се съмнявам, че строиш цивилизация. Всички други са. За пари. Всички други са на този остров разправят, че сте кръвожадни. Убийци. Кръвожадни убийци, много интересно. Значи, ти запознат ли си с историята на Валхала и защо Валхала съществува? Не съм напълно, не. Ние сме буквално хора, които са прокудени от селата си. Ние сме сбирщина от хора, които са прокудени от селата си. Това сме ние. Които се борят за оцеляването си. Борите се за оцеляването си. Буквално се борим за оцеляването си. Значи, искам да ти кажа, срещу моя живот до тук е имало 5 опита за посегателство. 5! Значи, имаше сбирка на селата, опитаха се. Имаше парти в бият, опитаха се. Имаше мангустите, опитаха се. А, той е от нашата Аврора. Цат, циганите. Не знаех. След това канат ни на дипломатическа среща в Диеп, опитаха се. И като последния път, като се опитаха, просто събрахме нашите съюзници от Тунджевица и проведохме военна кампания. Ние сме отзад. Която как мина? Която мина, без да се пролее кръв, отидохме с двете войски, събрахме ги на площада и си поговорихме. Поставихме ултиматум, те се съгласиха. В мен е оставката на стария консул на Диеп. Да, предадоха ми мирно броните си и когато се уверихме в мирните им намерения, им ги върнахме. Така че не знам защо хората разправят, че сме кръвожадни. Въобще не сме кръвожадни. Е, може би само един път избихме Тунджевица още в началото. Но тогава Тунджевица ни прогониха, предадоха ни и ние трябваше да се наложим като сила, с която трябва да се съобразят и да ни признаят. Ние ги избихме, за да ни признаят. Значи хората могат да разправят каквото искат. Ние имаме добра войска. Изключай това, че имаме добра подготвена войска, не сме кръвожадни. Ти би трябвало само да знаеш. Само малко агресивни. Значи, предпазливи да, агресивни не. Когато има летяща супа около нас, да. Бихме желали да се оправим с тази дреболия преди да ескалира. Това е доста интересно как сте видяли летяща супа, няма да бъжа. Значи, ако някой е невидим и държи нещо в ръката си, това, което държи в ръката си, се вижда. Мисля, че... Да, напълно наясно съм с това, но... Разбираш какво имам предвид. Не. Нямам супи в мен. А, значи може да е било нещо друго, беше кафеникаво. Може да е било лък или ножица или нямам идея. По-скоро да. Може ли да държа за една секунда? Няма... Не. Сваля всички. Една секунда. Ние откъде не знаем, че ти има си изслужиш. Ева да говорим на терасата на склада. Кой си ти, бе? Ама загубих се пак, когато са не видя. Боже, там има хора, иди да ги питаш. Има табели по пътищата. Почти сигурен съм, че съм избил 50-тина от неговите брата и сестри. Напълно възможно. Да, за това, което си видял... Ако искаш, шепни. Имаш ли някаква представа дали като махна се, понеже като се оцеля? Така да. Сега виждаш ли нещо освен стрелата? Виждам стрелата и балончетата. И те балончета ги виждат всички. Да, за балончетата ясно, но лъка не го виждаш в момента. Не? Не, защото не е в ръката ти. И предния път беше така. Не, то беше за малко. Беше за малко и мога ти покажа точно къде беше, докато го държеш. Но стрелата е казус. Стрелата... Изчакай малко. Ето. Сега? Сега няма нищо. Това само балончетата. Боговете произнесоха ли се за това, какво трябва да правя с проблемите страни? Дръж ги за себе си. Надявам се да нямаш някакви безкрайни милиарди. Не, поедете ми така. Мисля, че са полезни за работата ти. Да, и аз така мисля, особено тези, които имам. Да. В момента. Нямаш много време по принцип, не видим. Една минута. По-малко. Една минута. Минута ли? 40 секунди. Ей... Като изключим махането на стрелата. Да, тъгава работа. И така. Ако ще ви олекне, мога да потвърда, че до този момент не сте поръчан. Да,
Не мога да повярвам. Но това може да се промени, ако се промени. Както знаете, държа на принципите си и съм длъжен да изпълнявам. Няма да ти е лесно, нали знаеш? Напълно наясно съм, но съм много добре подготвен. Напълно наясно съм. Една секунда. Можеш да ги погледнеш. Тези са сиви, това означава, че са weakness. Да, като имам още три заредени с други. Е, да. Въпросът имаш ли отровни? Имам. Е, това е powerplay. Ала ти като ги изстреляш, те след това са нормални, нали? Какво имаш предвид? Че като ги вземеш, ще си обикновени изстрели. Не, връща се същата, ако си я взема обратно. Тези не може, защото са дупликатите. Връща се същата? Интересно. Връща се същата, ако ти да си я взема, да. Любопитно. Джон, съжалявам, че трябва да бъда прям, но имаме заседание. Няма никакви проблеми. Аз отивам да върша друга работа по острова, защото вече имам някои поръчки, така че... А така... Похвали се после. Топките, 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 топките